Значит, с техникой сон. Знаете ли, Ваше Величество, как се прави референдум за премахване, защото така пише в закона, да, за премахване на монархията, при условие, че действащата конституция не го позволява? Може ли да ми кажете, защото това е... Наистина, на оригинален въпрос смея да кажа, понеже и аз не съм автор на този референдум, но поне следейки години по-късно това, което се е случило, както казвате, беше вече неконституционно, съобразно, разбира се, с нашата конституция, под съветска окупация и с всичките последици от такава една, от такова едно положение. Знаем какво се случи, нашата история е достатъчно дълга, може да се върнем с 1300 години. Не сме имали републики и колкото да е така принцип по-модерно, като за мен не е верно, защото и републики, и диктатури, и кралства, и какво ли не е имало преди хиляди години. Но да предположим, че републиката е била тогава считана за по-модерна, ами фактически беше необяснимо, че 94% от един народ, който никога не е живял в една република, да гласува за нея. Че това е допълнително, бих казал, доказателство, че цялата тема е била един въпрос на политически фарс, който пък е обяснимо в края на войната, в такъв един момент, където се разчистват сметки, но резултата беше такъв и разбира се, това ще напусне малко след обявяването на вече последните цифри. Ще помоля Любо Читава да прочете. В началото имаше едно много интересно обръщане към вас, за ваше мислено. Как човек се е чувствал като Симеончо? Как е живял като Симеончо? Ето тук има един, ще си позволя да направя едно описание на един ден, на един бъдещ престолонаследник. Дневната програма беше неизменна. Сутрин, след като ни обличаха, отивахме да поздравим майка си, която пиеше своето кафе-лате и си оправяше прическата в покоите си. Целувахме я и отивахме да учим. Понякога след това идвахме да я слушаме как свири на виолончело, но тя предпочиташе да ни свири на акордеон български мелодии и това не беше по-хвално. Що се внася до баща ми, отивахме да целуним и него, докато закусваше в една част от къщата, която сега съм се заел да я реставрирам. Още го виждам как се наслаждава на чаша липов чай с кучето под нас. След това татко тръгваше за София към кабинета си в двореца или пък приемаше посетители от дома, както днес аз го правя на своя ред. В същия салон на приземния етаж. Ние обядвахме с родителите си. Признавам, майка ми се занимаваше изцяло с благотворителните си дейности. Зестрите и позволяваше да построи санаториум за деца с белодробни заболявания в Трявна. По това време той беше най-големото лечебно заведение на Балканския полуостров.